двете врати, отправен от Росен Иванов. Играч с номер 7 за гостите. Росен Иванов ще вземе тази врата, но не се развива по вкуса на феновете и на полярите. Дълбочина за Пламен Цончев, който изравнява или от нищото, обаче падна този гол. Чудесен пас. Струва ми се от Росен Иванов, който видя движението на Пламен Цончев. Юношата на Бот. Той се затруднява с разиграването, затруднява се с по-дългото владение на топката и всичко това. През изминалите дни започва от първата минута. Само единствено доказателство за доверието, което... Ето отново. Изчистването на Минков завърши в краката на Росен Иванов. Ситуация 1 на 1 за Иванов, гласи топката на левия си играч, пас по земя за... От състава на Локомотив беше разпокъсан от подаванията на етър. Топка за Караангелов.
с Анастас Пеперски. Добре, тук се справи състава на Иван Иванов и беше поздравен. Класиране на FBet Лига, така 3 тима